Добър вечер. Започва Денят у Нер. Аз съм Даниела Ангелова и тази вечер с продуцент Гергана Маринова поставяме акцент върху актуалното от деня. Балансът на силите в Близкия изток, спецакциите срещу търговията с гласове, имунитетът на независимия депутат Джейхан Ибрямов и полудялата цена на петрола. Това коментираме с Велизар Шаламанов, Иван Анчев, доктор Орлин Колев, доцент Григор Сарийски. Време е да започваме. Щатите и G7 предупреждават Израел да не атакува ядрените обекти на Иран. Коментар от бившият министър на отбраната Велизар Шаламанов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Дали ще се слуша Нетаняху в този призив от страна на щатите и страните от G7? Според мен ще се слуша главно поради три причини. Първо, Израел показа, че дори 200 ракети изстреляни срещу държавата могат да бъдат спряни заедно с съюзниците. Второ, също Израел показва последните месеци, че може да достигне всяка цел, всеки един отделен човек, който пожелае да ликвидира, така че няма защо да бърза. И трето, непосредствената заплаха за Израел е Хизбула и терористичните атаки от Ливан срещу граждани на Израел. Така че едно по едно Израел ще се съсредоточи върху ликвидиране на тази заплаха. Иран ще бъде ударен, когато Израел реши. Това, което каза Нетаняху всъщност. И по цели, това, да, и по цели които Израел реши. И това не е необходимо да става включително в този напрегнат период преди изборите в Съединените щати. Това бързане от страна на Иран, според мен, е преди всичко под натиск от Москва и натиск от прокситата на Иран, но Израел няма да се поддаде на този натиск. Мислите, че вскоро няма да очакваме удар от страна на Израел, защото щатите казаха, Байден каза, да, подкрепяме удар, но той да бъде реципрочен като отговор. Това какво ще рече господин Шаламанов? Пак казвам, това ще рече, че в момента е по-важно да бъде решен въпроса с терористична заплаха, която идва от Ливан, унищожаване на складовете, на инфраструктурата и същото време наистина намиране на най-добрите цели в Иран, които да бъдат ударени, като няма спешност в този отговор. Още повече, че Иран даде ясно да се разбере, че те няма да предприемат следващи действия, ако Израел не отвърне още сега. Но пък от Иран казах и вчера в парламента, чухте какво говориха и какво скандираха. Смърт на щатите. Това говорене... Това не е от сега всъщност. Да, това не е от сега и това преди всичко вреди на Иран, вреди на прокситата на Иран. Всъщност основният проблем в Близкия изток е това, че Иран и негови проксита отричат правото на Израел да съществува, така както между впрочем Кремъл отрича правото на Украина да съществува като независима суверенна страна с право за избор във външната си политика. Такъв тип риторика не може да доведе до нищо друго, освен до война, но нашата реакция трябва да бъде разумна. Какво значи разумна реакция? Защото призивате Израел да се фокусира върху военни цели. Това ли всъщност значи реципрочен отговор? Защото чухме, да, и за други варианти, които биха довели до следващ отговор от страна на Иран. И какво става въпрос за пълномащабна война, ако се стигне до това? Ескалацията не може да бъде до безкрай, тъй като ракетите са определен брой, те не са безкрайно количество, но разумен и реципрочен отговор наистина е въпрос на калкулация в зависимост от целите, които трябва да бъдат постигнати. Ако Иран след тази ескалация задържи своите действия,
и позволи Израел да се справи с непосредствената терористична заплаха, без създаване на допълнителни рискове за Израел, това ще намали силата на отговора и ще го забави. Ако Иран поради вътрешен или външен натиск предприеме втора такава атака, мисля, че... Каквато закана чухме, и е тук е мястото да го кажем. Да, тогава отговора ще бъде доста сериозен и той ще бъде и по военни, и по икономически обекти. Нека не забравяме, че в края на октомври, между впрочем, има среща на БРИКС в Казан, домакинствана от руския президент, с участието и на новите страни членки, като Иран. Така че ескалация, която допълнително да покаже слабостта на Иран и слабостта на Русия, не е в интерес при подготовката и провеждането на това пропагандно събитие в Казан. Защо се пропука железният купол? Чухме много различни интерпретации през последните дни. Нали беше непробиваем? Няма непробиваема противоракетна отбрана и дори най-съвършенната, която НАТО изгражда, Съединените щати изграждат, тя все пак действа при определено количество едновременно изстреляни ракети. Всичко е въпрос на вероятности. Сега бяха изстреляни 180, почти 200 ракети. Ами ако бяха 400 и повече, тогава това какво значеше? Защото чухме и това. Той се пропука при 180-200 ракети, а да си представим, че е двойно по-голяма бройка. Това е предизвикателството и това е постоянно съревнование. Виждаме, че освен на системите на Израел се използват и американски, британски системи, които са в източното Средиземноморие, които са в Близкия изток. Усъвършенстването на системата за противоракетна отбрана е постоянен процес. Ранното предупреждение, мерките, пасивните за защита с бомбоубежища, възможността за защита на населението също са част от тази противоракетна отбрана. Пак казвам, не е възможно да се гарантира 100% отразяване на една такава масирана атака. Кое може да повлияе? Коя велика сила или кои велики сили могат да повлияят за деескалацията на този конфликт? Защото споменахте преди малко Русия. Какво иска Путин? Да, точно това исках да кажа. Не случайно има постоянни страни членки на Съвета за сигурност. Те са тези, които имат най-голяма възможност да повлияят. Виждаме, че Съединените щати, Франция, Великобритания са изключително активни и носят своята отговорност. Остават Русия и Китай. Русия и Китай и заедно с това Иран, който е тях много близък съюзник във всяко едно отношение, включително в БРИКС, са в състояние да решат този проблем с деескалацията и с намаляване на терористичната заплаха от сили, които те контролират на 100%, обучават, въоръжават и практически ръководят дори на тактическо ниво. Така като ви слушам много внимателно, според вас по-скоро сценарият е деескалация, отколкото ескалация, така ли? Или това е оптимистичната гледна точка? И това, което ми се ще? Според мен, без да разполагам с достатъчна информация, Русия се стреми към ескалация, защото по този начин отвлича вниманието и създава някаква за тях аргументация за продължаващи удари срещу Украина. Но виждаме, че Иран няма интерес от тази ескалация, защото ще загуби легитимност, ще загуби и способности. От ескалация имат интерес терористични организации като Хамас, като Хизбула, но това все още не е достатъчно и създава вече известно напрежение, според мен, между Иран и тези организации, тъй като те, преследвайки частния си интерес, всъщност поставят Иран в много тежка ситуация. Как изглежда най-лошия сценарий? И сега ще отидем тук на българска почва. Доколко подготвени сме за най-лошия сценарий? Видяхте, вчера имаше съвет по сигурността в Министерски съвет. Утре ще има КСНС при президента. Най-лошия сценарий за Близкия изток, според мен, е Израел да се почувства
недостатъчно уверен в подкрепата на своите съюзници и да използва тази възможност да ликвидира ядрената програма на Иран. Това наистина ще бъде много тежък удар за Иран, който може да го изведе от състоянието на все пак разумно поведение. Ако удара върху ядрената програма, да, или върху рафинериите, това е другото, което се чува. И това би провокирало възможност Русия да пребегне към подобен тип действия, оправдавайки се с ударите на Израел, както още от времето на косовската криза оправдава всички свои агресивни действия към съседите с кампанията по спиране на етническото прочистване на Милошевич в Косово чрез авиационните удари от НАТО. Господин Шаламанов, ако се случи най-лошия сценарий, пак ви питам, тук подготвени ли сме за този най-лош сценарий? Утре, като част от НАТО и Европейския съюз, ние сме максимално защитени. Дали България е подготвена в максимален вариант, аз мисля, че премиера, съвета по сигурността действаха изключително точно във връзка с непосредствения риск за българските граждани в Ливан, сега и в Иран. Но при едно по-сериозно развитие на ситуацията ще са необходими и много по-сериозни мерки. И аз пак казвам, че все пак основната заплаха за България идва от информационната война на Русия, от потенциални саботажни действия и от ескалация на войната в Украина, не толкова при ескалация в Близкия изток. А има ли риск за националната ни сигурност и в този контекст по време на предизборна кампания, доколко удачен е този съвет за национална сигурност при президента Радев? Аз имах възможност още преди два дни да спомена, че не е логично и не е нормално сега да се свиква с координационния съвет, консултативния съвет по национална сигурност, тъй като това е изцяло политически консултативен орган с политическите сили за дългосрочни решения, за промени в законодателство, промени в стратегии. В момента ние не сме на етап на промени на стратегия, когато сме пред парламентарни избори, очакваме формиране на мнозинство, правителство, което е отговорно за дългосрочни стратегии. Сега става въпрос за непосредствени отговори на известни рискови, с което съвета по сигурността, службите, Министерството на външните работи, на отбраната, на вътрешните работи се справят добре и всъщност трябва да им бъде дадена възможност да работят още по-добре, а не да изместваме вниманието към чисто политически, даже не бих казал дебати, а конфликти, които неизбежно ще възникнат във връзка с провеждането на консултативния съвет. Предизборна политическа арена. Това ли предвиждате утре да се случи на Късанасъто? Да, аз предвиждам да има поставяне на въпроси, които са далеч извън непосредствените рискови заплахи за България днес. Въпроси, които обслужват политическия дневен ред на партиите, които участват в изборите. Да си вдигнат рейтинга. Те преценяват какви цели преследват, но ако има консултативен съвет по национална сигурност и дори той да е фокусиран върху Близкия изток, не може да бъде изключено обсъждането на въпросите, свързани с войната в Украина. Виждаме, че днес новия генерален секретар в първия си работен ден посещава Украина. Българското правителство се присъедини към договора за подкрепа на Украина след Вашингтон. Така че това са най-важните, същностните, дългосрочни въпроси политически за сигурността на България. И ако има консултативен съвет, надявам се поне една политическа сила да постави и тези въпроси, което допълнително ще доведе до напрежение и до излишни конфликти по време на изборите, които очакваме да привлечат все пак повече граждани, защото само активното участие на гражданите в тези избори може да даде шанс дългосрочно да решим проблемите на отбраната. Те няма да бъдат решени
с лидерството на този президент, тъй като всъщност той внесе основните рискове за българската национална сигурност с поведението си по отношение на Путин. Добре, и за договор ще кажем няколко думи, и за новият генерален секретар на НАТО, но преди това, доколко сме подготвени, доколко Европа е подготвена за терористични атаки, предвид ситуацията в Близкия изток. Слушах тези дни много анализатори, които твърдят, че ние не сме много добре подготвени в България. Разузнаването, дали си върши работата, знае ли има ли спящи клетки и така нататък. Трудно е да се оцени подготовката. Виждаме, че в... Много пъти с вас сме говорили, разширявам малко въпроса, в последните години имаше терористични актове, но така или иначе много повече бяха предотвратени, независимо от сложната обстановка. Виждаме, че в сферата на споделянето разнователна информация, на подготовката на силите, на взаимната подкрепа между страните, нещата са много сериозно развити. Аз и сега съм абсолютно убеден, че успешното справяне на българското правителство с тази кризна ситуация е в резултат на сътрудничество и на обмена информация с наши съюзници. И това ще продължи, но подготовката определено трябва да нараства. И аз пак казвам, ние сме длъжни да се подготвим за нов тип терористични операции, които неизбежно проистичат от заплахите, които всеки ден чуваме от Кремъл. Какъв е този нов тип? Говорите за хибридни такива ли? Говорим за информационна война, свързана с кибератаки и свързана с саботажи по военни обекти и логистични обекти. Това е нещо, с което открито Русия заплашва Европа и Запада. И ние не можем да пренебрегнем тези заплахи, просто не е отговорно. От този договор с Украина какво трябва да очакваме за следвоенна помощ? Как може да се възползваме от това, например? Ние може да се възползваме в огромна степен. Първо, защото този договор, заедно с очакваната програма за развитие на отбранителната индустрия в Европейския съюз, която ще се приеме с регламент до края на годината, и която има специален раздел за Украина, ще позволи целият опит от войната в Украина да бъде положен в основата на трансформация на европейската отбранителна индустрия и като обем на производство, и като технологии, и като иновации. И това е изключително важно за България. На второ място, Украина показа невероятно добри възможности в противодействие на руските хибридни заплахи, киберзаплахи, информационна война. Това е нещо, от което България може много да научи и да повиши своите способности. И, както виждаме, има учебни бази в Полша, в Румъния. Аз мисля, че развитието на сътрудничество с Украина в сферата на подготовка на военнослужащи, подготовка на сектора за сигурност за новите заплахи ще ни бъде от полза. Но в момента най-важното е да се оптимизира помощта за Украина, за да може наистина плана за победа на президента Зеленски да бъде успешен. Как излиза и как изглежда тази оптимизация, за която говорите? Тази оптимизация е в няколко посоки. Първо, по-бързо доставяне на необходимото въоръжение и техника, по-добра подготовка на украинските военнослужащи да използват, икономически натиск върху Русия, както и стъпка по стъпка стигане до реални действия за антитерористична операция в Украина с участието на европейски страни за защита на инфраструктурата. И не на последно място, както днес чухме от президента Зеленски, всъщност на първо място, ускоряване на процеса на приемане на Украина в НАТО, тъй като това наистина ще реши въпроса генерално. Ама то няма как да стане, докато има война в Украина. Това сме го чували. Какво да очакваме от новия главен секретар? Вижте, нас не убеждаваха, че няма как да стане Русия да нападне Украина, а виждаме, че вече почти 3 години тече война. Много неща, които ни се струва, че няма как да станат, всъщност е по-добре да помислим как да станат, за да не се случат други по-неприятни и нежелани. Допускате, че би могло Украина да стане страна член на НАТО по време на военни действия, това означава НАТО да се въвлече във война? Ами, ние отдавна, по думите на Кремъл, сме във война с Русия и те отдавна воюват с нас в информационното пространство, в киберпространството. С Русия, така е.
нарушават въздушното пространство на Полша и на Румъния. Така че колкото по-ясни сме ние в своя изказ, толкова по-малък е риска от реална война и виждаме, че това се случва много добре в Израел. Колкото по-последователен и неотстъпчив е Израел, толкова повече намалява риска от влошаване на ситуацията в Близкия изток. Защото това, което се случва, всъщност е контрол на ескалацията. Ако Израел не беше силен, ако Израел беше се поддал на натиска на Иран и беше показал слабост, сега щяхме да бъдем в ситуация на истинска война в Близкия изток. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Велизар Шаламанов, преданият УНЕР. Сега следват реклами, а вие останете с нас. Thank you.